Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една тренировка в домашни условия. Така, започваме с загрявка, като пружинираме към всяка една страна по 10 пъти, после задържаме за известно време. Така, разтягаме задните бедра, тазобедрената става, кръста, общо взето цялото тяло. Тук разгрявам повече краката, защото в тази тренировка, която ще ви покажа, има няколко упражнения за крака и е хубаво преди това да са загряти добре. Ако имате възможност в къщи, ако имате велоаргометър, кросстренажор или нещо, е хубаво 5-10 минутки преди това да загреете, за да може кръвообращението да се увеличи и така риска от травми да се намали. Започваме с първо упражнение. Напади в страни, като за цел имаме да вземе отново тазобедрената става, външната част на бедрата и отново да загреем адукторите. Изпълнението се прави бавно, като отброяваме 1-2 надолу и 1 нагоре. Идеята е тук да не бързаме, хубаво да усетим натоварването, без да усухваме тялото и без да навеждаме много тялото напред, за да може хубаво да се разтегне и адуктора. Сега, второто упражнение, което вече правиме 3 серии от него по 12, е същото като преди малко. Отпади в страни, обаче вече с тежест. Тук вече сами може да прецените с каква тежест може да правите, за да може да направите по 12 на крак. Като идеята е отново да е хубаво концентрирано. Аз тук в случая съм използвал две гирички от 5 кг, защото друга тежест за момента нямам. Второто упражнение са най-обикновени клекове, като отново целта ни е да се изпълняват максимално изчистено. Пуска се 1, 2, 3 бавно надолу, 1 се задържа горе и 1 изправяме нагоре. Така, тук ще направим 15 бройки, отново вече тук да загреем цялата предна част на бедрата. Да подготвим вече за следващото упражнение, което ще бъде същото, само че с тежест. Ето вече тук правиме 3 пъти по 15 с тежест, като отново изпълняваме бавно. 3 секунди надолу, 1 секунда долу задържаме и 1 секунда нагоре. Тежестта аз я държа отпред, понеже използвам гири. Ако имате българиан бек или някоя подходяща раница, която да сложите на гърба, доста по-добре ще се усети упражнението и от седалищните мускули, защото когато държите тежестта отпред, акцентирате върху предната част на бедрото. Следващото упражнение е български клек, като, както виждате, използвам най-обикновен стол и две гирички от по 5 кг. Тук идеята е, както при всички напади, отпади и така нататък, е коляното да не изпреварва пръстите на краката, тялото да бъде максимално изправено, като пускате колкото може надолу и хубаво изправяте догоре, но не заключвате коляното. Тук ще направим 3 серии по 15 на крак. Следващото упражнение са напади напред. Отново използваме по 5 кг в ръка, като правиме 3 серии по 12. Сега е време и малко да натовариме задната част на бедрото, като правиме римска тяга. Понеже тежестта, с която разполагам, както ви казах, е малка и за да може хубаво да натоваря и разтегна задните бедра, изнасям допълнително тежестта напред, за да може да се усети още повече разтягането в задното бедро. Когато изправяте нагоре, е хубаво да стягате задните бедра и седалището, за да може да акцентирате там, когато правите това упражнение. Тук ще направим 3 серии по 12. Сега е време и за прасеца. Тук, колкото по-голяма тежест имате, толкова по-добре ще бъде. Аз
използвам тази и правя 100 повторения или поне толкова, доколкото мога да направя, като вдигам хубаво нагоре и когато опрат петите в земята, вдигам и пръстите, за да мога да натоваря и предната част на пръстците. Тук ще направите една серия по 100 повторения. Ако не можете наведнъж, почивате за 10.